В последно време все повече се говори за приемането на еврото в България. За мен това е важна тема. Първо, икономическата стабилност, която еврозоната предлага, е неоспорима. По-ниският риск от валутни кризи и по-стабилният обменен курс могат да осигурят по-добро бъдеще за нашата икономика. Също така, представете си колко полезно ще бъде да пътуваме или да търгуваме с европейските страни, без да плащаме такси за обмяна на валута. И не на последно място, влизането в еврозоната може да привлече повече инвестиции, което е от съществено значение за развитието на бизнеса у нас. Но не всичко е толкова просто. Загубата на паричен суверенитет е сериозен аргумент. Няма да можем да контролираме собствената си валута, а финансовата политика ще бъде определена от Европейската централна банка. Има и страхове, че цените ще се повишат, което ще удари покупателната способност на гражданите. Така че въпросът остава, трябва ли да приемем еврото или да запазим българския лев. Важно е да се замислим и да обсъдим какво е най-добро за нашето бъдеще. Според вас, трябва ли България да приеме еврото или е по-добре да запази българския лев? Споделете мнението си в коментарите.